Здравейте, приятели! Днес се намираме в квартал Сушица, на 1 км над град Карлово. На 550 метра морска височина с удоволствие вдишваме от чистия въздух тук. Тук предлагаме имот около 37 декара с две екокъщи, които са като излезе от приказките. Ще ви покажем как може да развиете тази земя, как може да развиете вашия бизнес, но след малко. Нека първо да видим къщите. Заповядайте с нас! Намираме се вече в първата къща, която е направена изцяло от естествени материали. Тя съчетава миналото, но с всички необходими съвременни подобрения за едно домакинство. На първия етаж разполагаме с хол с кухненски бокс, спалня, баня с тоалетна и килер. А ето ни на втория етаж. Тук разполагаме с вторна спалня и голям дрешник към нея. Разказваме, че си прекарала прекрасно. Каква е идеята на това място? Да, първата вечер всъщност тук беше много приятна. Това всъщност е един прекрасен имот за развиване на глемпинг туризъм или иначе казано къмпинг. А сега от тук нататък на къде? От тук нататък имаме много хубави възможности за различни екопътеки в Стара планина и съответно много близък маршрут до връх Ботев. Супер! Тогава да отиваме. Още една опция за вашия бизнес. Тук може да построите вашето ранчо или да развиете бизнес с конна езда. Както вече ви казахме, зад нас в Стара планина има множество пътеки, както и няколко хижи, в които може да пренощувате. А това е нашият приятел Кристофър. А Никола, това е втората къща, за която новия собственик може да развие въображението си. Страхотно, майче! А върху всички тези 37 декара аз имам още няколко идеи за бизнес за новият собственик. Тук може да бъде разположена екоферма за плодове и зеленчуци, както и естествено ферма за животни. На тази голяма площ вие може да построите вашето вилно селище. Така че обадете ни се! Ние сме Явлена Пловдив.